Така, здравейте, зрители. Това пак съм аз. Алекс. И да си оправя само настройките. Така, тръгваме бърза. Леко по-хубаво да се държи по тази камера. Ето и да се държи. Отиваме да ни даваме мисия. Сега си направим да си таковаме един код за пари 250 000 и няма повече. What the fuck, бе? Оглеждай се. Старя се да не се чува това тракане. Така. На PlayStation играя. Така, отиваме към мисията. Shit the fuck. Shit. Кът-сцените ще ги пропускам, защото може да снимам до 15 минути. Не знам защо. Не знам и аз. Клипа може би ще бъде около 10 минути. Така, ще минем само първата мисия. И други мисии мисля, че няма да изпълняваме. Аз нямам мемори карта. Ако някой се чуде това какво е това, представлява да се сейфа на PlayStation. На PlayStation все едно да се запазват игрите, все едно минавате втората мисия и почват от втората. Така напредница си карам. С тия басари се появихте. Старя се да не се чува тракането, пак ви викам. По-тихо, моля. Те са ушивани. Не знам, ако клипа е 5 минути и останалите 5 са мисията на Райдър, знаете, понеже е втората мисия, ако някой се изпълнява, може би знаят колко дълго време. Само ядете пица, правите си някаква прическа и това е. Аре бе, суй, ти си. Типа мадапака. Такова камерата само малко. Ти така можеш. Ти така можеш ли? Първо падане. По-тихо, моля. Да фака, бе. Пума. За малко. Как да не съм до него? Няма как да не съм до него. Няма как. Това е невъзможно. Къде е сега? Той трябва да е на рамките. Ето го и дебелия Big Smoke. Елото ми, бе. Вие не можете да дигнете премици. Освен Райдър. Ще видите накрая. Ама айде бе, той па малко епикапа е зад нас. Айде. Айде, ускорете малко, бе, много сте. Те зад нас ли са, пред нас ли са? Така е, ускорете малко. Стига, бе. На предница, която направо и умирам. Стига, сериозно ли? Чакай малко, тази камера.
стига е, райдере, ай, стига е. Вие за Суит не го интересувате, брат ми Суит. Имам и Grand Theft Auto San Andreas. Игрите са ми, пак да ви кажа, Grand Theft Auto San Andreas, MotoGP 4 и Need for Speed Underground. Днес Underground 2, само Underground. Така, 5 минути ли се минаха? О, мъга, минавам втората мисия, не какво ли се кана направо. Айде да знам ги те инструкции. Не може да се сейпа, ето за доказателство. Така. Айде, Кости. Така, ще изпълним една мисия на Райдер. И ще спреме клипа. Да си знаете, просто няма смисъл. Райдер чу. Направо сцените трябва да ги пропускам, защото максимум е 15 минути, а са минали 6. О, боже мили, 6-та минута. Пулай. Странно, що не се щупи. Странно. Чакайте само малко кратко за настройките нещо там. Контролера да не вибрира, защото е много шибано. Вижте каквото му не се чупи на този шибаняк. Бе! Мъкни! Искам да мъкнете, бе! Корнол, много ясно. 1, 2, така, изпълняваме чет. Много 2, така. Ай, стига, е. Айде, много си бавен, тапанар. Какъв си прост. О, боже миле, 7 минута. Ай. Така, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Демек имам още 7 минути за снимане. Няма да ги снимаме просто. По-тихо малко, бе, хора. Чакайте записвачка. Това ще ви кажа само. Добре, знам. Какъв си долен само. Нататък ще видите какво представлява и Райдер. Затова толкова го мразя. И Big Smoke. Райдер и Big Smoke. Направо, бей. Айде. Ако си купа мемори карта, ще видите. Бастър. 9 минута, омъг, бе. Ще 6 минути. Айде, няма глава тук. Да. Тръткам. Айде, шива Райдер. Тъп Райдер. Защо не умираш, нещастник? Мри там, бе. Какъв си шиван? Мадафака на тебе, че го какво си ме забъркал, какво меле? Тук изваждат, тук да ме стрелят и ти като някакъв педарас си мълчиш. По-хубаво да се държи тази камера, бе.
yapping on about that defeat too. Later, homie. И така, хора, до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Пишете ми коментари. Ако ви харесва клипа, наистина абонирайте се за моя канал. И чао!